Жана Тодорова, току-що Маритца тренира с поредната си Купа България. Как ще коментираш това? Да, много сме щастливи, че успяхме да завършим тази трудна година, но по сладък начин успяхме да изпълним целта си. И за самия матч изиграхме според мен тактически добре, не допуснахме отпускане, как вчерашния ЦСКА, например. Въпреки, че резултата беше убедителен, не може да се каже, че матчът беше лесен според мен. Не беше лесен, аз сигурно споделявам момичета на Слави, които се бориха и особено в първия гейм започнахме леко с напрежение, те ни натиснаха с сервис и не беше лесен матч, сигурно. Не беше лесен финал, макар че резултата може би показва друго. Като цяло, какво мислиш за сезона? Ами, доволни сме, изпълнихме двете си най-големи цели да спечелим шампионата, за да може да играем до година в Европа и купата за престиж, което не е малко. За представянето в Европа справихме се според мен добре, трябва ни малко повече опит, но това ще дойде с времето. Добре, и сега какво предстои? Малко почивка и празненство. И празненство, желая приятно празненство. Здравейте, честито от празненството.